Замислили сте се, че има такова нещо като натрупване на грешки? Че, нали, ако има някаква малка грешчица, която се натрупва, накрая тя става голяма. В смисъл, получава се една ентропия на данните, почва, нали, смисъл да не са точни. И това понякога тази грешка има математически, нали, начини, по които се елиминира и така нататък. Но аз друг ми е въпрос. Представяте ли си подобно нещо, натрупване на грешка в мисленето на хората, в взимането на решения, в получаването на информация? Защото знаеме, че накъде бия. Знаеме, че много хора ползват вече чат GPT на daily basis, т.е. всеки ден за нещо си. Пътуваш в градската транспорт, че гледаш всеки си рой в чат GPT, пита нещо. Нали, що ме боли носа или нещо от сорта, или примерно казваме едното му икон мига, що. И знаем, че чат GPT като цяло понякога или всеки път, нали, в отговорите си има и някаква част, която халюцинира, т.е. данните не са верни, той си ги измисля по някакъв начин, от някъде му идват. И на мен се е случило, попитам нещо, вида, нали, той ми отговори и аз видя, че вътре се съдържат грешни данни, част от данните са грешни и го поправя и кажа, ама еди какво си не е точно така, защото еди какво си, нали? Той проверя и казва, да, абсолютно си прав, да, грешката е моя. И така и се поправя, но като знаеме колко хора и как четат с разбиране, мисля, какво е нивото днеска на разбирането, на четенето с разбиране, на осъзнаването на данните, които получаваш и каквото ще да е. Първо трябва да можеш да четеш, но да кажем, че можеш да четеш нещо и после това трябва да сложиш елемент на разсъждение, да го разбереш, да му направиш критически анализ и да кажеш, тук е възможно да има грешка. Представете си каква част от народонаселението го прави това нещо. И в момента още повече. Не говоря само младите, говоря и по-възрастните, защото начинът ни на живот по някакъв начин ни изглупи. Идиотокрацията настъпва със страхотни темпове. Гледайте филма, мисля, че е доста поучителен. Да си кажем, представете си в това мислене, в нещата, които правим, в житейския аспект, ако се натрупва, ако ползваме все повече и повече чат GPT-тата или там изкуствения интелект, не само чат GPT, много други са, Grok, Grok и така нататък, ако натрупваме тази грешка в действията си, т.е. ако действията ни и анализите ни се базират на сбор от неверни данни, къде ще му излезе края? В смисъл, в един момент дали няма да се получи едно такова натрупване на грешка във всичко, което правиме, че аз дори не мога да си го представя. В смисъл, най-вероятно това тепърва ще се анализира. Ето сами хубаво, със сигурност разни математици, мислители, философи, антрополози, социални и всякакви го мислят това нещо, защото това изкуственият интелект и ежедневната справка с него, това е социален феномен. Нали, като така наречените социални мрежи, които не са нито социални. Мрежи са, но не са социални със силно смисъл. Те не социализират, те просто те разделят. Те правят твои балони и те затварят в тези балони по някакъв начин и те отварят само на базата на някаква формула за реклама. Така че не знам. Но както и да е, в крайна сметка това ми е въпрос и бих искал да поразсъждавам върху него. Питам ви и вас, нали, какво мислите. Представете си, нали, ако решенията ви за живота и решенията ви в работа, решенията ви в каквото се сетите в ежедневието, семейството, във всяко едно нещо, което питате, което запитате, има грешка. Примерно не е 225 мл, ами е 230 мл. Не е 100 метра, е на 150 метра. Не е 4 по 6, не е 24, ами е 25. Нали? Говорих абсолютно хипотетично. Какво се случи накрая? След едно време, след натрупване на цялата тази грешка? Аз лично нямам... изкочихи някакви данни там, когато се правят някакви подобни изчисления и се получава грешка, примерно кажем, във военни действия, нали? Се оцели, примерно кажем, нещо вместо друго. Но в живота, нали, това не е война. Въпреки че живота вече е война, но да кажем не е. И ти
питаш нещо или се интересуваш, а то ти дава данни, които не са до край верни, да са на 80% верни. Или на 90%, но ти не можеш да го анализираш това нещо и не можеш да запиташ и да си направиш, да ги коригираш. И тогава работи с неверни данни. Та така, това е. Това в момента ме вълнува и ми стана интересно. Та така, какво мислите вие, пишете в коментарите.